one of our bunch. Wings, if your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be sure fire winners. Wings, with a smile you can enchant and lighten up our world. With a feeling we can take flight. Watch us. If you desire, you can become one of our bunch. With a magic ray, the sky is all blazing. An adventure is certain to start in the stars. When I'm cloudborn, I fly through time and space. I cover my existence with my imagination. With my flight in heaven. Wings, if your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be sure fire winners. Wings, with a new kids on the block, with each other's dearest friends. With a feeling we can take flight. Watch us. Wings, you magical wings, and you run through the stars. A powerful light ray under the sign of the wing. Клуб Уинкс. Неочаквана случка. Събуди се, Поспаланки, слънцето отдавна изгря. Още 5 минутки, мамо. Закъсняваш, Блум. Училище? О, не! Защо не ме събуди по-рано? Будилникът звъня ли? О, не! Не мога да повярвам. Чакай, училището свърши. Не е звънял, защото съм във ваканция. О, мамо, каква е тази шега? Обаче се хвана, нали? Спи ми се. Връщам се в леглото. Трябва да си лягаш по-рано. Снощи си легна ужасно късно. Защото четох. Фей, мит или реалност? О, не те ли омръзнаха тези глупости? Ей, не са глупости. Щом не си на училище, ще ми помагаш в магазина. Не. Добро утро, слънчице. Няма да прекарам ваканцията си в магазина. Искам да отида някъде с приятелите си. Когато пораснеш, ще ходиш където искаш. Кога ще порасна? Вече съм на 16, татко. На 16? Все още си малкото ми момиченце. Татко, не е честно. Слушай, след няколко седмици ще отидем на море, като всяка година. Но приятелите ми вече ходят самички. Това би бил най-хубавият подарък. Като говорим за подаръци, имаме нещо за теб. Да, нещо, с което бързо да обикаляш изгърдения. Наистина ли? Благодаря, татко. Хубаво е, нали? Ами... да, благодаря. Ето, просто няма думи. Не знам. Мисля, че очакваше нещо по-интересно. Колело с скоростометър? Скутер, Майк. Но те са опасни и са много скъпи. Ще спестим пари. Може да и вземем до година. Няма да се промени. Татко няма да ми купи нищо по-бързо от колело. Ей, Блум, в Гърдения ли ще караш ваканцията? Не, ще заминем на почивка скоро. На същото място ли? Ще ти пратя картичка от моя курорт, за да видиш нещо по... Ей, пазете скутера. Чисто нов е. Весело изкарване, Мици. Ще се видим в училище. Каква фукла! Играй си, Кико, но стой наблизо, моля те. Какво става, Кико? Какво? Назад!
Господи! Видя ли? Кико, видя ли? Махайте се! Махни се, звяр, или ще ти покажа моята сила. Мили Боже! Времето ти изтече, феичке. Не! Тъла съм и скиптъра. Дай ми скиптъра. Сега да те видя. Пуснете я! Или ще... Чакай, какво ще направя? Атака! Назад! Аз ли го направих? Пусни, Кико! Ще те струша като порцеланова кукла. О, не! Колко си силна! Добре ли си? Да. Взех си скиптъра. Вече не ме плашиш. Връщам ти комплимента, звяр такъв. Внимавай! Ще се видим пак, хубавице. Уф, най-после се махнаха. Ей, добре ли си? Отговори. Да я отнесем от дома, Кико. Има нужда от помощ. Кнут, ела насам. Пак ли се провали? Не съм виновен, ваша светлост. Взех скиптъра, но се появи едно земно момиче и обърка всичко. Земно момиче? Не е обикновено момиче, а с голяма мощ. Отблъсна тълъсъмите ми, ей така! Интересно. Опиши я. Ами, да видим. Тя беше Кнут, очилата ти, къде са? тук, ваша светлост. Ами служи си ги, глупако! Късоглед великан. Това е нелепо. Когато е с очила, се оправя. Стига си го защитавала. Великан с очила. Срамувам се. Тихо! Момичето може да ни потрябва. Спокойно, ваша светлост. Един тълъсъм го откъсна, парче от дрехата й. За нас е нищо, но за един трол, ловец, ще е важна следа. Ето, Добре, върнете се в гърдения и я намерете. И този път. Не ни подвеждай! Блум, нищо не разбирам. Би ли започнала от начало? Вече ти казах. Нападнаха я ужасни същества. Тя е някаква фея. Ясно? Вярваш ли ми? Не, изобщо. Да повикаме полицията или да я закараме в болница. Моля ви, не казвайте на никого. Идва на себе си. Как си, миличка? А? Добре съм. Благодаря за помощта. Няма за какво. Казвам се Стела. Здравей, Стела. Аз съм Блум. Да повикаме ли родителите ти? Няма да е лесно. Аз живея доста надалече. Чували ли сте за Солария? Това е едно далечно царство. Аз съм фея. Отивах към замъка Алфея в царство Магика, когато... О, разбира се. Ще се обадя в полицията. Не е нужно да си гений, за да се досетиш, че си изгубила ума.
Вярвате ли ми сега? Аз я видях и вярвам. Нападнаха ме и трябваше да кацна аварийно на вашата планета. Дъщеря ви ме спаси. Отблъсна ги с енергийния си щит. Не знам как стана това. Феите не знаят как. Просто го правят. Това е. Аз? Фея? Разбира се, не го отричай. Записа ли се в курса в замъка Алфея? Училище за млади феи, като теб и мен. Не, стига глупости, моля ви. Пристигнахме. Трол, заеми се. Намери момичето. Насам! Това ли е стаята ти? Ти ли ги нарисува? Да. Невероятни са. Извинявай, любопитна съм. Няма нищо, Стела. Всъщност има нещо. Още не разбирам какво се случи в парка. Блум, ти ме спаси със силата си. Трябва да се гордееш. В моя свят магията е част от живота. Смята се за нещо нормално. Твоят свят такъв ли е? Кажи. Да, почти. Но тук е още по-красиво. Различно е. Сигурно зависи от гледната точка. Още не разбирам какво се случи. Силните чувства, като страхът, събуждат силите, заложени в нас. Имала си ги, без да го знаеш. Въпрос на концентрация. Енергията ти може да върши чудеса. Виж! Сега е твой ред. Върни им първоначалната форма. Нищо. Не става. Ела с мен в замъка Алфея, училището за феи. Започва учебната година. Ще те науча да управляваш силата си. Сигурна съм, че ще станеш могъща фея. Къде е Алфея? Във вълшебното царство Магика. Отвъд времето и пространството, където всичко е възможно. Ако искаш, ще ти го покажа. Това е бездънна картичка. Гледай. Магика! Следвай ме. Наблизо е. Миризмата е силна. Има и втора фея. Стела, те са заедно. Да направя като теб? Да, побързай. Портата ще се затвори. Изгубих я. Изчезнала е. Фей. Пълни измислици. Майк, не са измислици, а истина. Хайде, признай си. И двамата видяхме, че Стела е фея. Страх те е да повярваш. Майк, ако дъщеря ни има призвание, как ще я спрем? Ето го замъкът Алфея. Хубав е. Знам, че ще ти хареса. Ами, моето училище в Гардения. Всичко се случи толкова бързо. Помисли си. Заминавам утре сутринта. С теб или без теб? Добре, ще помисля. А как ще се върнем? Лесно. Трябва само да подскочиш. Я чакайте. Миризмата се появи. Те са тук, в къщата. Браво, Трол! Няма да ни избягат. Ще минем през задната врата и ще изненадаме щастливото семейство. Какво, Кико? После ще играем. Сега сме заети. Какво? Гладен ли си? Скоро хапна. Ще почакаш малко. Какво прави? Ще потроши кухнята. Кико, ела тук веднага.
Трябва да са някъде тук. Точно зад гърба ви. Какво? Хайде да премерим сили. Солария! Чучело, даваш се на една блондинка. Да. Но не съм обикновена блондинка. Те са повече. Трябва да ги разпръснем. Имам идея. Ще се погрижа за таласъмите. Блондинки, сега ще видиш какво ще направим с трола. На твое място ще се готвя да си ближа раните. Ами, да видим как ще ви се отрази това. Изгорете! Какво направих сега? Стела знае как да се бие. Стела? Блум, спокойно. Повиках специалистите. Кого? Какъв шум? Нищо не чувам. Момчета, готов съм. Да го бутнем в затвора, където му е мястото. Защо бързаш? Не искаш ли да си поиграем? Не бих бил толкова самоуверен. Все пак е само първата ни мисия. Детска работа. Прикрий ме! Скай! Направи нещо! Какво? Аз съм. Право, в целта. Да, браво! Но не сме свършили. Таласа ми. Хайде, кой ще опита моя меч? Казах ти, че можеш. Аз съм фея? Разбира се, винаги съм права. Хлапета! Най-сетне се свърши. Запознай се с 4-мата герои. Ривън, Принц Скай, Здравей! Тими и Брендън, щитоносец на принца. Здравей! Ей ти, на къде си тръгнал? До скоро! Знаеш ли, по-лесно се разтребва с помощта на магия. Благодаря, но няма нужда. Блум е готова. Сигурна ли си, миличка? Да, татко. Отивам с Стела в царство Магика, в замъка Алфея. Обади се, щом пристигнеш и ще ни разкажеш всичко. Не вярвам, че се съгласихме. А ако се разболееш, ако дойдат чудовищата, ако... Татко, обещавам да се пазя. Блум, много те обичаме. Върни се, когато свърши учебната година. Ще ни липсваш. И вие ще ми липсвате. Да не мислиш, че ще те пуснем и така? Не, идваме с теб. Наистина ли? Благодаря. Това е чудесно. Нищо работа. И без това искам да видя вълшебния свят, за който все говориш. Стела, може ли? Правилникът го забранява, но правилата са измислени, за да се нарушават. Готови ли сте? Винаги готови. Отиваме в Магика!
наистина съществува. Сега вярваш ли ни? Хайде да вървим. Часовете скоро ще започнат. В следващия епизод в Алфея Блум ще си намери много нови приятели. Но в това измерение тя ще срещне и вещиците от училището в облачната кула и ще се сблъска с първия си проблем. Мирът в магика ще бъде застрашен. Преводач Венета Маринова. Редактор Екатерина Късметлийска. Тон режисьор Венцислав Велев. Ролите озвучиха артистите: Силвия Лулчева, Елена Русалиева, Венета Зюмбюлева, Васил Бинев, Борис Чернев, Николай Николов.